би ли останал и каква стартова заплата приблизително би искал да получава, за да остане тук? Ако намериш добро предложение за работа в България, би ли останал в България и каква стартова заплата очакваш да получаваш? Ако намеря добро предложение за работа, първо ще изискам да е в моята специалност, аз уча вътрешен дизайн, така че това е единственото направление, за което бих работил и ако условията са добри, би го приел, да. Вие, как ще предусловия? Просто интересно ми е наистина, каква е така, какъв е минимума, на който младите, завършили висше образование хора, са склонни да направят според себе си компромиса, да не заминат в чужбина, а да останат тук, което най-вероятно биха предпочели, ако заплатата ги устройва. Коя е тази заплата? Приблизително. Каква е минималната заплата, за която вие сте склонни да останете да работите в България? Минимална заплата. И стартова, ако приема, 800-1000 лева. Добре, вие приемате ли така предложението на премиера, студенти, които учат държавна поръчка в България, задължително да остават и да работят поне 5 години в България, след като завършат своето образование? Аз не смятам, че трябва да ни задължават да правим каквото и да било. Всъщност за мен и според мен е важно България да предложи на своите студенти добра реализация и смятам, че ние, тъй като сме националисти и уважаваме републиката си, с удоволствие бихме останали в собствената си страна и не бихме искали да отидем където и да било, защото все пак обичаме нашата държава, приятелите си и всичко останало. Добре, Наталия, само за момент, за да включим и нашите събеседници в студиото към този разговор. Професор Илчев, току-що коментирахте, че заплатата на един професор е по-ниска от тази, Системата ни е сбъркана. Основната заплата на един професор в Софийския университет е към 920 лева. Системата ни е сбъркана, защото когато човек, аз между другото поздравявам първия колега, който работи, който говори, в последните години на всички състезания по право, нашите студенти се класират сред първите в Европа. Искам да ви кажа, че когато завърши един студент по право и постъпи като младши съдия, започва да получава от първите дни на работа си два пъти по-висока заплата, отколкото декана на факултета, в който са го обучили. И този парадокс всъщност е безобразен. А декана на факултета и тези, които го обучават, много се извинявам, но тяхната заплата не е за хляб и гроздова ракия. Тяхната заплата е за да могат те да купуват книги, да могат да ходят на научни конференции, да пътуват до местата, където са тези международни конференции, да спят в хотелите там и така нататък. Все неща, които никой от нас не може да си позволи, ако няма международни проекти. Така е, но виждате какво се случва. Младите хора много лесно с един куфар в ръка могат да отидат навсякъде и да направят компромис, както казахте, господин Колев, с това с какво ще се занимават изначално. Стига, разбира се, парите да ги устройват. Вие бихте ли дали стартова заплата 1000 лева на един студент, който току-що е завършил университета? Трудно е, като си има предвид средното ниво на заплащане в България. Средната заплата в България за март и за април месец е около малко под 700 лева. Така че за стартова заплата на един специалист, който даже с висше образование, но не е квалифициран, той не е показал съответните умения, трудов стаж, трудно може да се даде над 1000 лева. Все пак има специалност, има позиции, където стартовите заплати действително са 1000 лева, но това са предимно в информационните технологии. Там заплатите са от 1000 до 4000 лева и в момент има глад за такива специалисти. Тоест важно е към каква специалност ще се ориентираме и оттам да си много правим. Много важен е избора, да, на специалност, която ще направим. Наталия, дали ни чуват твоите събеседници? Какво мислят за това предложение, след като завършат университета, да имат ангажимента да работят 5 години в България, за да може да компенсира това, че държавата е дотирала част от тяхното образование. Както стана ясно, не цялата част. Значи тази идея не е за първи път. Тя се прилага, доколкото знам, в Академията на МВР в Симеоново. Относно да се прилага изцяло спрямо всички български студенти, не мисля, че ще е много приложима, и то не само защото на нас, да кажем, няма да ни харесва, а защото самата Европейска комисия ще се възпротиви на такава идея. Все пак Европа, едно от основните права е правото на свободно придвижване на хора, на установяване, и това е направено не за друго, а за да може европейския пазар да привлича специалисти там, където те получават най-добри условия. Това ще бъде едно прекомерно ограничение и няма да сме ние тези, които ще се възпротивим, колкото Европейската комисия, че, да кажем, държави като Франция и Германия са лишени от нашите специалисти там. Да, много ви благодаря за това мнение. Професор Илчев, в същото време има много младежи, които са завършили образованието си навън и когато
имат желание да се върнат тук у нас отново да работят, се оказва, че не могат да си легализират дипломите с години. Оказва се много трудно да се интегрират отново на нашия пазар. Ето вече не, трябва не е там цял... Да, да, вече говоря не е принципно. Проблем, това е проблем а от една страна с бизнеса... Ние сме сигнализирали нееднократно и нееднократно писмено сме предлагали на Министерството начини, по които може да се ускори процес. Вие бихте предпочели един специалист, който е завършил в чужбина и идва у нас обратно, или такъв, който е завършил, да речем, Софийския университет, или няма разлика в предпочитанието? Бизнесът обикновено търси високо квалифицирани специалисти, а не специалисти, завършили тук или там. Тоест, когато се явява младият човек на интервю, той се явява на тест, на някакъв проверочен изпит, контактува с работодателя и той преценява в рамките на този диалог за способностите, уменията да се справя с съответните ситуации. Така че висшето учебно заведение не е от определящо значение при наемането на работа. Квалификацията, уменията и, разбира се, така хъса за развитие в младия човек, те са определящи. Да завършим отново с младите. Да, Наталия, дали ни чуват? Аз ще предам това въпрос, Ади. Искам да попитам дали се чувстват достатъчно подготвени след завършването на университета, веднага да започнат работа или, както бизнесът много често се оплаква, се налага да обучава младите наново за това, което принципно са учили, да могат да го прилагат в крайна сметка в професията. Вие чувствате ли се така достатъчно компетентни веднага след като завършите образованието си да започнете работа по специалността? Защото много често бизнесът казва, че се налага да обучава хората, които постъпват за първи път при тях на работа. Ами, това е, че не се чувствам подготвен да започна директно работа и бизнесът е напълно прав. Но би трябвало и бизнесът да помага на университетите, като заявява или казва ли какви кадри са му необходими, каква насоченост трябва да бъде знанието, а всички тези неща трябва да се работи един вид с бизнеса. Професор Илчев искаше да каже нещо. Този разговор го водим от години. Да. Не е задача на бакалавърската специалност да подготви специалист, който да може да седне в един отдел и да върши работа. Има си курсове, кратки курсове, ние сме готови да ги предложим, има магистърски програми. Водили сме този разговор с Саша Безуханова и аз си казах, добре, кажи ми каква специалност искаш да ви направим. Значи процесът на подготовката на специалност е година, година и половина, самата специалност бакалавърската е 5 години. Обикновено трябват една-две години, за да се нагласят първоначалните проблеми и казвам, след 8 години ще имаш идеална бакалавърска специалност. Каква искаш? Тя каза, професоре. Как мога да кажа след 8 години каква специалност ще ми трябва? Еми аз откъде да знае каква специалност ще ми трябва? Значи изходът е ние да създаваме базисни специалисти и много бързо след завършването им поискане на бизнеса и финансиране от бизнеса. Дайте да се разбереме. Финансиране от бизнеса, да правим магистърски програми. Да, могат да помогнат и европейските програми. За съжаление, нямаме повече време за този разговор. Много благодаря за това, че бяхте наши гости. Да се надяваме, че все повече хора ще намират работа и ще бъдат доволни от нея в България, както и от образованието, което получават. Останете с предаването.